Ей. Кажи сега, как се казваш? Кристритина, Ицо, кой? Делонги. Ицо Делонги. С какво се занимаваш, Ицо? Бизнес. Бизнес. Така. Нещо по-така да ни разкажеш за вашия бизнес. И риба продавам. Риба. Хващам риби и продавам. Браво. Кефал, шаран, телескоп. Откъде си иначе? Бургас. Бургас. Браво. Слънчев бряг. Слънчев бряг. Браво. Баш. Кабат циганин. Тенис. Хубаво. Ама нещо за вас се говорят други думи. Примерно? Че сте един шиван мръсен сводник. Стига бе. Кото сводник, например. Риби, с два крака. Да, имам няколко. Ето. Признавате ли? Не признавам. Колко момичета имате, кажете? Поне 20 в Берлин са. Само Берлин? Някоя друга държава? Италия, Франция. Браво. Печелиш ли? Не, бизнеса вари. Тече. Копана. Манекенки само избирам. Браво. Лашкаш ли? Лашкам, брат, здрава. Ама даваш ли много пари? Давам заплата. Добре. Когда да умря тогава. Добре. Имате строителна фирма, разбрах. Имам. Фирма имам. Да, Баба Бей. Да. Така. Вие не се плащали осигуровки на работниците от 7 месеца? Не, съм ги кой на колко плаща себе? Ти си сериозен, нещо така като го луда? Да, смеса. Верно. Ще се дъпнеш ли малко? Къде? Високи ли са? Колко е, Чакай, ма... Ицо. Ицо сега. Сега с на местото, точно на местото. Ей, бабата. Ей, отнася. Значи, Ицо Хазарта, Делоне, втора част. Официално провеждам вече разговор с мистер Делоне. Господа, какъв е проблема? Така, значи нашия проблем е кога тези хора ще се вземат парите от вас. Възнамерявате ли да платите или... Накратко казвам. Така, ще ви слушаме. Бъдете моя по-конкретен. От Франция чакам превод от моите момичета. Ако дойде превода, ще ви ги дам. Дядо ми да умре. Така, заклевате се върху дядо си. Да. Добре, да сложим един надпис запазено. Обещано. Обещано. Така, след колко време? Мито ще е до едното лято. До кога не разбрах? До другото лято. До куколо лято ли? Не, т.е. август месец до година. Август месец до година? Дай Боже да имам по-голям бизнес. Живот и здраве. Така. Иска в България се отвори някои работи, за всеки да има. Ще развивате бизнеса в България? Но Германия пак си бачкам. С какво се занимавате в Германия? Какво бачкате? И строителство бачкам. Значи вие сте хем сводник, хем строител. Те казват, ама не съм сводник. Намирам за момичета работа там. Какво правиш? Съжалявам ги. Ти си да помагач. Да, уважавам ги. И те са хора. И те си имат душа. Биеш ли ги? Не. Търмозиш ли ги? Не, никога. Плащаш ли? Не. Не ти плащаш, ти им плащаш. Аз си плащам. По колко плащаш ли една вечер едната? 200 евро. 200 евро. Откъде си я поръчате? Моля? Откъде я поръчате? Мадамата ли? Да. Намирам ги, те ме намират. Така, ти си известен, значи
На Варна ти си баш... Не, аз имам два момчета Варна, за мен бачкат, Методи Алекс, Коката. И те бачкат за мен. Те са торговище, момчета, бизнеса. Познаваш ли ги лично тия момчета? Познавам ги, здрави пичове са. Бъд ли здраво? Аз ги научих. Сега отклоняваме се от темата, да се придържаме. Има слух, че вие сте хомосексуалист. Вярно ли е? Не съм правил. Да ви вярваме ли? Не трябва да. Добре, разобедете ни с нещо. Аз съм откровен мъжко момче. Малък бизнес имам. Малка риба съм. Коя е зодия? Зодия лъв съм. Зодия лъв. Дращи от всякъде. Така, лъвици имаш да ли? падни Имаш ли някой лед. обожателки имаш? Обожателки много. Много се има. Много. Колко много? Не мога да ги кажа сега. Не е момента да коментирам. Добре, да го сравним с Митьо Питона. Не знаеш ли го? Митьо Пищова. Да, той ми е колега. Кой е по-голям плейбой? Ти или той? Що? Той е човека на Бойко Борисов. Така, Бойко Борисов и той ли е в аферата? Бойко Борисов е Бойко Борисов, не знаете. Той е създал много работи. Значи трябва да бъдем благодарни, че направил нещо в тази държава. Гледам да помагам на някои хора. Все файда. Ще помагаш. Няма начин. Вече от помагане, от труд, косата ми помня. Гледам. Така. Зато има уважават всички. На колко години си, Делоне? Сега ставам на 38. 38, браво. Деца имаш ли? Нямам, ама... Мислиш по въпрос? Мисля, ама изварено той майче преди съм направил няколко деца. Имаш извънбрачни? Извънбрачни. Даваш ли парички да се грижи деца? Естествено ги давам. Естествено, че давам, защото човек съм на място. Поддържаш всичките, без пари. Колко жени имаш? Моля? Колко жени имаш? Официални. Извънбрачни. Не мога да ги броя. Нямам пръст. До кой клас си ходи? Какво образование имаш? Средно образование. Средно специално какво? Машинист? Машинист? Не съм машинист. Партист? Чадър бабай? Байр будала? Няма какво да коментирам. Имам средно образование, Само това? Само това мога да кажа. Браво. Дори образование да няма човек. По религия какъв сте? Моля? Какъв сте по етнос? Етнос. Българин съм. Българин с какъв примес? Друг? Мелес? Не си чист българин. Баща ти какъв е? Няма да коментирам повече. Няма да споря. За сега толкова. Сега толкова. Че ма чака тофиза. Чакайте, моля ви се още. Добре, нали обещах? Преди рекламата. Сега момчета. Нека да запознаем хората с истинския Делоне. Отблизо. Момчета. Значи хищника и казваме иначе чакала на Варна. Това е единствен най-големия бос. Казва се Ицо Делоне. Има статии на него име. Много нашумял варненски слоник, плейбой. Значи той мачка всичките камерата, защото може да стане тук много лошо. Добре. Не искам да си познам момчетата. Добре, сега. Не ме карайте да прави глупости. Добре, вие ни поканихте. Аз да съм ви поканил. Как? Кой го казва това нещо? Пише ли го някъде черно-бяло? Ние го казваме, как? Какво е черно-бяло сега? Устна договорка. Това майка с какво сте релизор нещо се поеш. Ти да не си някакъв фалшив журналист. Не се съмнявайте, господине. Делоне. Ти чакал не си ли? Чакал? Ти си чакал, бе. Хуй. Мръсник.
Абе, брат, Що така правиш? Чакай, бе. бага завижай, ба. Чакай.